Ливлин. Отново ще видим най-висок снукър в България за поредна година. Разкажете как върви организацията, вече остават броени часове до двубоите между Рони Осъливан и Марселдо? Напрегнато, тъй като в момента сме в зала Универсиада и изгубяваме осветлението, изгубяваме масата, изгубяваме TV-сета. Надявам се до вечер всичко да е готово и утре просто да се насладим на тяхното идване и да не се занимаваме с работа. Аз лично това се надявам за мене си. Всичко върви по плани, че като цяло малко по-напрегнато ще бъде в вечерта, пред нощта в петък, също събота, тъй като цялото оборудване в петък, пред нощта заминава за Пловдив и още пред нощта започва сглобяването му, за да е готово за събота в 20 часа за шоуто в Пловдив. Но всичко върви под контрол. Пловдив е голям интерес. Да, Пловдив е огромен интерес. Билети вече станали. Няма, аз бях сигурен, че ще ми е интересно, не съм очаквал така. От самото начало на пускане на билетите, Пловдив винаги от самото начало продаваше повече билети, колкото София, почти без никаква реклама. И обзето от останалостта се разпространи доста добре събитието, което мене ми дава смелостта и увереността да мисля за това, че до година може да направим нещо по-голямо, освен в Пловдив и в другите големи градове в България, защото наистина явно тук да се гледа и колкото и, както казах и на пресконференцията, на много хора да не им се вярва, защото подценяват нашия спорт, се оказва, че нашия спорт е по-гледан от много други, които си въобразяват, че ги гледаме. Ами, да ни кажете още, харесва ли Колодрума, самата зала? Значи Колодрума е много готин. Единствено, някакви неща ме очудиха, как като слизаш надолу, може да си удариш главата. Това беше много странно, но явно не е позволяло, нали, защото това е реновирана зала, доколкото знам, не е позволяло строителството да се направи по-добре. Иначе залата ми харесва, малко е трудно за снукър, защото е прекалено голяма. Това е експериментално, да видим наистина как ще се получи, дали ще се получи тази задушевна атмосфера, която се получава при зала Универсиада, но всичко това ще разберем в събота. Ще има ли телевизионно излъчване на двубоите? Ще има телевизионно излъчване, партньори сме с Bulls.com, няма да бъде наживо, ще го излъчат, както те се изразиха, в възможно най-прайм-тайма, който имат, за да може да не е на гърба на някакъв футболен матч. Така че ще бъде излъчено, ще бъде направено едва ли не като концерт. Така рекламирано и направено и ще бъдат излъчени двете вечери. В ефира на Филм Плюс, доколкото разбрах, HD. Ще бъде заснето абсолютно професионално всичко. Обзето екипа, който едва ли не заснема пици и турнирите, от българска страна е най-да го заснеме и това шоу.